Дали трябва да напише някаква сума с цифри и сума? Здравейте! Тук ми е приятно. Веселин. Уважаеми членове на научното жури, уважаеми колеги и гости, откривам заключителното заседание на научното жури, което е назначено със заповед на ректора на Техническия университет София за провеждане на процедура за защита на докторска дисертация, разработена от магистър инженер Веселин Владимиров Ангелов. Състава на научното жури е вътрешни членове професор Йорданка Ангелова, доцент Валин Валинов, външни членове професор Иван Парагоров, професор Николай Карев и доцент Боряна Трифонова. С така представеното жури и неговото присъствие на членовете определям заседанието
че е редовно и че може да бъде провеждано. В тази връзка предлагам да приемем следния дневен ред на днешното заседание. Първо, представяне на докторанта и неговата презентация върху разработения дисертационен труд. Втора точка – решение на журито относно наличието и липсата на плагиатство в представените за оценяване и дисертационен труд и публикации. Представяне на членовете на журито на рецензии, становища, дискусия, четвърта точка, и пета – вземане на решение. Съгласни ли сте с така предложения дневен ред, колеги? Добре, приема се. Така, бих искала да кажа накратко няколко думи за докторанта. Магистър инженер Веселин Ангелов е зачислен през 2015 година за задочен докторант в катедра икономика, индустриален инженеринг и менеджмент на Стопанския факултет. И през 2019 година той бе отчислен с правна защита в същия факултет, Стопански факултет. През 2012 година той завършва и магистърска степен по стопанско управление, както при нас. Към настоящия момент господин Ангелов е член на управителния съвет и изпълнителен директор на застрахователната компания Алианс България, както и член на управителния съвет на Асоциацията на българските застрахователи. Лично аз също с радост приемам, че неговия дисертационен труд вече е в окончателен вид, завършен и вече е на финалната права. Така че заповядайте, имате думата. Благодаря ви, професор Ангелова. Уважаемо научно жури, професор Палигоров, професор Карев, доцент Трифонова и доцент Балинов. Уважаеми приятели и роднини, радостен съм, че днес ще мога да представя един труд, който ми отне 9 години, но вярвам, че се е получила една наистина добра разработка, която се надявам за в бъдеще да влезе и в бизнеса, и в практиката, което вече е показано в някои държави. Първо бих искал да отбележа накратко темата на дисертацията ми, като ще се опитам да мина по всички глави от дисертацията и да отбележа акцентите от труда, който съм разработил. Темата на дисертацията е изследване и разработване на самоосигурителни схеми, пенсионни фондове в индустриалното предприятие. И тук идва момента да отбележа защо се спрях на тази тема. Първо, от една страна, аз професионално се занимавам и работя в сферата на финансите. И пенсионното осигуряване е сериозен акцент от ежедневната ми работа, тъй като основният фокус на всички работещи хора е как да осигурят късните си години. От друга страна, в момента пенсионните системи са под сериозен стрес и сериозно предизвикателство. И демографско, и политическо, и на тема устойчиво развитие. Така че реформите, които предстоят, със сигурност ще са осезаеми, големи и мащабни. Също така, интересен факт е, че аз започнах в 2015 година моето проучване и анализ. И към края, междувременно, всъщност, вече в някои държави започнаха да се прилагат сходни модели, каквито аз съм анализирал и каквито предлагам за бъдеще да се вземат предвид на национално ниво. Предмет на моят дисертационен труд е да изследвам рамката на стратегическия подход за създаване и управление на пенсионни схеми в съвременни условия. Обект е нейната приложимост в индустриалното предприятие и основната цел на изследването е да се проучат основните стратегически предизвикателства пред въвеждането на пенсионните системи.
За реализирането на целта си поставих следните 6 задачи. Първо, да направя детайлно проучване на пенсионните системи при актуалните предизвикателства, да проследя напредъка в други държави в Европа, на тази база да изведа основните предизвикателства за внедряване на пенсионен фонд в индустриалното предприятие, след това да предложа методически подход за анализ, след което да предложа модерни инвестиционни стратегии, които отговарят на съвременните условия за взимане на решения. И да проведа, разбира се, експериментално изследване, стъпвайки на тази база. Какви са моите източници? Всеобхватни. Ползвах българска международна литература, статии, проучвания в областта, информация от пенсионни дружества в България, в други държави. Също така изследвах законодателството в редица държави, не само в Европа, но и по света, за да видя къде има напредък и различни практики. И разбира се, тъй като основен предмет на изследването ми, където съм предложил самия подход съм го приложил, е НЕК, така че съм служил с документи, които са официални на НЕК, които да ми помогнат за анализа. И разбира се, съм използвал помощта на колегите от Национална електрическа компания за провеждането на въпросника и съответно предоставянето на резултати и аналитична база, която да ми послужи за по-нататъчно изследване. В акцентите на анализа и обзора съм разгледал следните основни неща: ролята и значението на пенсионното осигуряване, моделите на пенсионно осигуряване в практиката, същността и значението на пенсионния фонд в предприятието, също така основни фактори, влияещи върху внедряването му, и на тази база съм извел актуалните предизвикателства пред инвестиционната стратегия, свързани с изискванията за устойчивост, тъй като темата за устойчивост става все по-актуална и по-актуална в днешни дни. И разбира се, съм проучил приложимостта на пенсионните фондове в индустриалното предприятие. Тук на графиката съм визуализирал основните функции, роля и фактори за пенсионните системи, като съм извел схематично какво представляват двата най-разпространени модела, именно разходопокривния и капиталовия, като стъпвайки на тази база, анализирайки предимства и недостатъци в редица държави, взимайки външни и вътрешни фактори, съм извел заключението, че един адекватен, един съответстващ модел, имайки повече предимства, е капиталовия модел. Тъй като при него има демографска независимост. Тоест в Европа и в световен мащаб имаме едно застаряващо население, което е съществен проблем при разходопокривната система, тъй като няма по-малко работещи, повече пенсионери, е ясна математиката. Докато при капиталовия всичко е индивидуално, лични вноски, лична инвестиция, на принципа колкото работим, толкова ще ползваме при пенсия. В същото време тези партиди, които се трупат в капиталовата система, те се инвестират, т.е. те стимулират или представляват един двигател за икономически растеж. И именно тук основната роля на пенсионните фондове е да стимулират. Те са най-големи инвеститор в държавите по света и са един от най-големите инвеститори в големите корпорации. И именно за това е основното предимство на капиталопокривната, тъй като ще стимулира изключително много развитието на икономиката. На следващия слайд съм разгледал къде всъщност е ролята на професионалните пенсионни схеми. За база съм взел българския модел на пенсионно осигуряване, който между нас казано не е никак лош като замисъл. Той съчетава абсолютно всички видове системи по света, които са познати. Разходопокривна, втори стълб, който е задължителен, но пък с лични вноски, третия стълб, който е изключително доброволни вноски, колкото внасяме, толкова ще вземем с натрупване на доходност. Професионалните фондове имат своето място и във втория и в третия стълб. За съжаление, във втория стълб се ползват много малко, тъй като това са изключително малко професии, които подлежат на вноски от работодателя.
Третия стълб, много малко работодатели отделят средства за пенсионни фондове. Това до някъде, особено базирайки го на България, се дължи на данъчните облекчения, които от една страна са атрактивни, от друга страна не са толкова, тъй като има аналогични продукти в страната, които предлагат по-бърза ликвидност, усвояемост от самите хора, например ваучерите. Именно за това повечето компании предпочитат тази стратегия, която обаче не се грижи за пенсионното осигуряване и до голяма степен за рязкото развитие на икономиката. Също така съм извел основните външни и вътрешни фактори. Като външни това са икономически фактори, политически, както казах, демографските фактори са основните и социокултурни, т.е. нагласата на населението към даден вид инвестиция, към даден вид спестяване. И вече вътрешните фактори, които са по-интересни, които са предмет на изследването, са числеността на персонала, финансовото състояние на компанията. Друг важен фактор е грамотността на персонала, защото в самия анализ, който го проведах, се видя, че различните групи, различните образования имат различно виждане и различен опит на тема инвестиране, което пък беше интересно. Всъщност, алтернативно какво друго може да се направи в тази област, което ще го изведа по-късно като предложение. Също така политиката на устойчивост и разбира се, една компания се откорява с това, ако е модерна и мислеща за своите хора. Ние сме в такава ера, че вече технологиите отстъпват и по-скоро вече хората търсят по-атрактивен работодател, който ще им предложи по-алтернативни условия от практиката. Именно такъв тип модел, такъв тип схема би помогнал за атрактивността на самата компания пред другите конкуренти. Тук на този слайд съм показал модерния начин за взимане също на инвестиционни решения или сегашния. Преди време се търсеше сигурност, ликвидност и рентабилност при взимането на инвестиционно решение, но към днешна дата устойчивото развитие играе ключова и важна роля във всички корпорации. От опит го казвам, например при нас, директно ни се каза, че от 2025 година всички служебни автомобили трябва да са с електрически двигатели, което е факт и показва, че именно чрез такива методи, такива регулации, било то законови и регулаторни, било то вътрешно-фирмена култура и стратегия, ще стимулират допълнително устойчивото развитие. Именно за това се спрях на стратегия, която акцентира на устойчивото развитие и на инвестиране в такъв тип компании. И после вече ще ви покажа всъщност на практика как излизат резултатите от инвестиране в такава схема на 8-годишна база. Другото интересно нещо е какви са двигателите в подобно развитие, двигателите за инвестиране в ESG стратегии и основен фокус, както може да видите тук от питата, са социалните и моралните съображения. Все повече и повече хора, новата генерация, която излиза генерация Z, родените след 1996 година, те са все повече и повече зелени. Така че това са хората, които след 5 години ще са един от основните двигатели в икономиката и основните служители всъщност в компаниите. Така че те са строго насочени към такава стратегия и именно това ще преобърне доста нагласите и ще накарат още повече компаниите да се замислят за внедряване, за замисъл и за стратегия и осигуряване, обезпечено за устойчиво развитие и вътрешно-фирмена, подобряване на вътрешно-фирмената среда и култура. Приложението на практиката, аз започнах с това. Всъщност интересно е, че към 2018 се започва по-мащабна реформа на тема корпорации, внедряването на професионални пенсионни схеми от задължителен характер. Такива пилотни държави са Великобритания, Франция и Германия и резултати са изключително добри, но там тепърва предстоят още реформи, тъй като изключително важен фактор е гъвкавостта, възможностите за данъчни облекчения при прилагането на такива нови методи и практики, така че тепърва ще се развива идеята. Изключително и все повече и повече в тези държави и в още редица по света, така че реално има на практика. И от тук след литературни обзори и наличната информация и практики, които се натъкнах, стигнах до следните основни изводи, че създаването на пенсионен фонд в индустриалното предприятие започва да намира своето приложение. Реално факта. Франция, Германия, Великобритания.
От друга страна, регулацията в финансовия сектор, свързана с отчитането на корпоративната устойчивост или така нареченото ESG инициативи, стават все по-често и по-често срещани явления. Така че това от друга страна показва, че тепърва ще почне да се говори на тази тема. Третото нещо, отчитането на корпоративната устойчивост засяга и самите индустриални предприятия, които също ще трябва да четат къде да инвестират средствата си. Например, също от практиката абсолютно е забранено. Има бизнеси, в които не може да инвестират вече редица европейски компании, включително компанията, в която аз работя. Имаме забранени видове бизнеси, които може да застраховаме, които са именно неекологични бизнеси. Така че такъв бизнес бива отказан. И това не е само при нас. Банките абсолютно същата методология. Предполагам, знаете, че вече има специална позиция във всички големи корпорации, която се занимава с устойчивост. Тоест има човек, който отговаря изключително и само за устойчивостта. Той е подчинен на изпълнителния директор на самата компания. Така че се грижи абсолютно за прилагането на всички стратегии на тема устойчивост. Стъпвайки на тази аналитична база, подготвих методическия подход, който съчетава следните методи на изследване. Провел съм ситуационен анализ, ретроспективен анализ, сравнителен анализ, слот анализ, както и анкетно проучване в самата компания, анализ на статистическите данни и симулационни тестове. Каква е самата обща структура на модела? Тя е 8-стъпкова, като започва, както споменах, от анализ, преминавайки през самото проучване, слот анализ, проектиране на модела, проучване, избор на продукти и партньори, до избор на инвестиционна стратегия, оценка на резултатите на инвестиционната стратегия и изключително важната 8-ма стъпка мониторинг, защото без мониторинг никой няма да знаем дали дадено нещо е успешно, като бъде приложено. Така че трябва да има проследимо след като се приложи и да има фаза, която да актуализира политиките и да е коригираща след това. Източниците на информация, разбира се, се спрях на доставчици на пенсионни услуги, съвсем закономерно, за да видят те какво предлагат, къде може да бъде по-различен подхода. Членовете на фондовете започнах да изследвам показатели, познания на самите хора, какво трябва да се подобри, за да може да се внедри в самия модел. За съветници, работодател, доклади от външни изследвания по темата и вътрешно проучване, което го проведах в Националната електрическа компания. Основните изводи от тук са, че разработения методически подход е изграден на базата на най-актуалните за момента фактори, практики и тенденции в различните области. Методическият подход обхваща предварителни анализи с цел установяване потребностите и спецификите в конкретното предприятие, тъй като ориентирам към индустриалното предприятие. И съм предложил универсален въпросник, специално предназначен за проучване на нуждите на нагласите на служителите, свързани с пенсионния фонд предприятието. И този въпросник, между другото, може да бъде приложен. И аз планирам да продължа следващата фаза от своето образование, именно да го надграда този въпросник и да видя дали би се приложил на други места и как би се отразил и какви са резултатите. На мен лично ми е доста интересно да видя дали ще са сходни и къде ще има разминавания, за да мога още по-детайлен анализ да си направя. Разбира се, всичките елементи са съобразени с тяхното приложение и предложения методически подход е проактивен, както казах, т.е. той може да се актуализира, може да се допълва и ориентиран към дългосрочните интереси на служителите, тъй като пенсионно осигуряване е дългосрочен интерес, дългосрочна нужда. В следващата глава на моя труд съм изследвал прилагането на този подход. Защо се спрях на Национална електрическа компания? Тъй като темата за устойчиво развитие е акцент. Това е компания, която е строго ориентирана към алтернативни източници на енергия или такива, които са устойчиви източници, като водни електрически централи, ПАВЕЦ. Това е така наречената по-зелена енергия, въпреки че ще претърпи развитие и това нещо, защото възприятието пак и за ВЕЦ е двупосочно. Но самите служители имат тази нагласа и работещите там са с ясното съзнание. Това са данни за самия НЕК, как е разпределена компанията. Между другото, доста интересно, че е много диверсифициран самия персонал, различни образования, различни възрасти,
различни квалификации имаше вътре, което помогна да обогати модела, тъй като ако акцентираме на едно нещо, това няма да е достатъчно материална база за анализ. И нагласите на служителите са доста интересни. Всъщност на всички им е важно да помислят за късните си години, всички се замислят как да инвестират средства си, как да си осигурят спокойствие в най-различни системи, било то чрез застраховка живот, било то чрез инвестиционен фонд или друга инвестиционна стратегия, която имат. Така че общата нагласа е, че има интерес към прилагане, към актуализация и към такъв тип системи. На база на слот анализа ясно показва нуждата от промени в политиката и възможности за промяна в политиката за пенсионно обезпечаване в НЕК. Това е най-общо казано за слот анализа. И тук вече задълбах да сравня разликата между избор на стратегия, инвестиционна стратегия, която е изцяло насочена към устойчиво развитие. Сравнил съм с индекс, който е световно познат, S&P 500, който е един от най-големите американски индекси, с 500-те най-силни американски компании участват в този индекс. Той е най-динамичен и най-добър бенчмарк за развитие на икономиката. Също така съм сравнил с доброволен пенсионен фонд на Алианс България. Резултатите ясно се вижда, че за последните 8 години портфейл от инвестиции, който е в ESG, е драстично с по-добра възвръщаемост и доходност от S&P 500 индекса и от доброволен пенсионен фонд. Разбира се, тук говорим и за по-агресивен тип инвестиция, но въпреки всичко при нивата на риска и индикаторите няма особена разлика. Дружествата. Друга симулация, която съм провел, е с индекса на потребителските цени. Тук ясно се вижда, че всъщност виждаме за последните 8 години инфлацията каква е и всъщност, че трябва да търсим дългосрочно по-агресивна стратегия и по-модерна, за да можем да победим инфлацията. Ясно се показва нуждата от промяна, иначе дори трупайки доходност ще обеднеем реално, защото инфлацията ще надхвърли възвръщаемостта, която има от инвестицията, която правим. Повишаването на значението, аз акцентирах вече върху моделите, все повече и повече се прилага, със сигурност ще става все по-актуална тази тема, така че вярвам, че това е тема, която ще бъде още по-актуална и ще има още повече регулаторни намеси в тази тема. И изисквания към корпорациите и държавите за спазване на това изискване. Тук на този слайд и в изследването съм направил една симулация за самите данъчни облекчения и тяхното значение за по-лесно популяризиране и участие в такъв тип пенсионни схеми, тъй като колкото по-добри са данъчните облекчения, толкова по-добре ще е за работодателите и за служителите се възползват от тях. И анализа ясно показва, че дори в момента сме на сметка, сме на 10% минимум печалба, само влагайки и ползвайки данъчните облекчения от инвестицията. Което малко друг тип инвестиции го предлагат в самото начало при инвестиране да сме 10% напред, защото сме спестили данъци. Тук резултатите и заключението от проведеното изследване е, че модела дава възможност за предварителен анализ за необходимостта от внедряване на пенсионен фонд в предприятието, предлага избор от алтернативи за инвестиции, които са актуални, спрямо тенденциите са. И се видя, че всъщност данъчните нива в България, тъй като фокуса на предприятията е в България, изследването основно в България, че данъчните облекчения са недостатъчни и от тук трябва да се върви към реформа и подобряване на данъчната среда, преференции с цел стимулиране на такъв тип схеми, което пък ще стимулира икономиката, което пак ще създаде брутен вътрешен продукт, ще създаде конкурентност и още работни места и по-добро заплащане в крайна сметка. Приносите на самия труд са 8, като са едновременно от научно приложен характер и от чисто приложен характер. От научно приложен са изследвани основните фактори, влияещи върху внедряването на пенсионния фонд в индустриалното предприятие. Изведени са водещите предизвикателства пред инвестиционната стратегия.
Систематизирани са стратегиите, принципите за отговорно и устойчиво инвестиране с оглед на предстоящите регулации за ESG, които влизат в сила от 2025 година и ще ударат абсолютно всички. По веригата проучена е приложимостта на пенсионните фондове в индустриалните предприятия в Обединено кралство, Великобритания и Франция. От приложен характер е разработен методически подход за създаване на модел за анализ и функциониране на пенсионен фонд в индустриалното предприятие. Създаден модел за анализ е съобразен с най-актуалните към момента на разработването му стратегически предизвикателства, след които са свързаните с ESG. Чрез симулативни тестове на алтернативи е експериментирано практическото приложение на модела в НЕК АД. Резултатите са показателни за смисъл от една такава стратегия. И разработен модел показва висока ефективност както в неговата цялост, така и на отделни негови елементи и не само за целите на анализа на функционирането на пенсионния фонд. Това е най-кратко труда. Надявам се наистина да е полезен. Благодаря ви. Благодаря на господин Ангелов за стегнатата презентация. Сега бих дала думата на членовете на журито да представят своите рецензии и становища. Колеги, бих ви помолила, тъй като те отдавна са качени на сайта на Техническия университет, в по-съкратен, резюмиран вид да представите вашите мнения и становища, както и рецензии. Давам думата на професор Иван Палигоров. Заповядайте. Уважаема госпожо председател, чува ли се? По-близо. По-близо. Така, добре ли? Да. Добре, благодаря. Уважаеми членове на научното жури, позволявам си да представя накратко съдържанието на моята рецензия, тъй като, както каза професор Ангелов, тя беше публикувана на страницата на Техническия университет. Ще прескоча характеристиката на докторанта и на процедурата, тъй като аз смятам, че тя беше представена и отговаря изцяло на изискванията. Общата характеристика на представения дисертационен период в съдържателно отношение представлява добре завършено изцяло научно изследване, което има ясно формулиран научен проблем, поставяне на изследователска цел, за постигането на която са формулирани изследователски задачи. Извършено е самостоятелно научно изследване и са получени оригинални научни резултати, на базата на които са направени научни обобщения, изводи и препоръки, като е постигната и поставена цел на изследването. Актуалността на изследването е безспорна. Това беше подчертано от дисертанта. Що се отнася до степента на познаване на състоянието на проблема и интерпретацията на литературния материал, категорично мога да твърдя, че докторантът познава отлично състоянието на проблема и може творчески да интерпретира литературния материал. Направил е много подробен, системен и задълбочен анализ на практиката и публикуваното в областта на пенсионните системи, включително и за приложението им в няколко страни от Европа. На база на изводите от проведените проучвания и очертаните предизвикателства е предложен цялостен методически подход за създаване на модел за анализ и функциониране на пенсионен фонд в индустриално предприятие, в който са включени инструменти за анализ, въпросници за проучване, алтернативи за избор на инвестиционни стратегии, съобразени с актуални регулации и изисквания, алтернативи за избор на модели, контролни въпроси и така нататък. Може да се твърди на пето място, че избраната методика на изследване е в съответствие с поставената цел, а формулираните задачи на дисертационния труд допринасят за очертаване на изследователския параметър на изследването, особено постигането на поставената цел. В този смисъл подходът на създаването и управлението на пенсионни схеми в съвременните условия предмет, обектът на изследване е приложимостта му в индустриалното предприятие. На шесто място, подробното запознаване с дисертацията позволява да се заключи, че тя представи оригинални резултати и обобщения от коректно извършени проучвания по една изключително многоаспектна и сложна материя,
каквато безспорно са въпросите, свързани с създаването и управлението на пенсионните схеми в съвременните условия, както и приложимостта на получените резултати в конкретно индустриално предприятие. На седмо място оценка на научните и научно-приложените приноси. Изцяло приемам претенциите за приноси в дисертационния труд, най-вече в областта на обобщаване, анализ и оценка на получени оригинални научни резултати с прилагане на известни научни теории, на тази основа обоснована на подход и метод, свързан с създаването и управлението на пенсионните схеми в съвременните условия, както и приложимостта на получените резултати в конкретно индустриално предприятие. В този смисъл няма да повтарям вече представените от докторанта приноси. Преценявам, че те като цяло обогатяват научното разбиране за разработването и обосноваването на модели за пенсионно осигуряване в отделно индустриално предприятие, както и на методика за анализ и оценка на функционирането на пенсионен фонд. Приносите, оценките и обобщенията, както и предложените решения оценявам като значими и полезни за дообогатяване на науката, но и за практиката в управление на пенсионното осигуряване. Оценка на степента на лично участие на дисертанта в приносите. Преценявам, че приносите са лично дело на дисертанта. Посочените резултати са продукт на коректно проведено самостоятелно научно изследване, което отразява познаване на достиженията на науката и практиката на пенсионното осигуряване. На девето място. Преценка на публикациите по дисертацията. Публикациите по дисертацията са три, две от които са отпечатани през 2023 година в сборника с научни трудове от 15-та международна научна конференция управление и комуникации в рамките на Дни на науката 2023 на Техническия университет София, едната от които е самостоятелна. Представена е и една научна статия с авторство, която е приета за печат научното издание Индустриален мениджмънт, издание на Стопанския университет, на Стопанския факултет при Техническия университет София. Публикациите представляват интерес за колегите, които се развиват в областта на пенсионното осигуряване и по-специално с оценка на ефективността на функциониране на инвестиционните фондове, включително с предстоящото внедряване на ESG отчитане на устойчивостта. Това дава основание да се твърди, че публикациите са представени пред научната общност, както и пред всички, които проявяват интерес към тяхното съдържание. Авторефератът на 10-то място е разработен съгласно изискванията и коректно съдържателно отношение обективно отразява дисертацията. Мнения, препоръки и бележки. Задълбоченият прочит на дисертационния труд позволява да се направят някои бележки. На първо място препоръчвам последващо публикуване на дисертацията като книга, но текстът следва да се огледа и прецизира, като се добавят повече коментари на използваните методи и на получените резултати, което би улеснило прилагането на предложения метод в практика. На второ място, като се отчитат множеството аспекти и гледни точки, множеството фактори, които оказват влияние при основаване на пенсионни фондове, както и оценката на тяхното функциониране в отделните индустриални организации, включително непрекъснатото развитие на съвременните разбирания за ESG отчитането на устойчивостта, в каква посока смятате, че ще се развиват изследванията по този въпрос в бъдеще? Това е въпрос към дисертанта. Критичните бележки и въпроси би следвало да подпомогнат дисертанта в неговата бъдеща работа, както и да защити още по-убедително своята теза. Лични впечатления. Не познавам лично докторанта, но от участието му като автор в списание Индустриален мениджмънт, на което имам честа и отговорността да бъда член на редакционната колегия, познавам неговата публикация за авторство, която е приета за печат. Неговите резултати и обобщения предизвикват интерес, защото създават възможност за поглед в управлението и оценка на пенсионното осигуряване, включително с бъдещата ESG оценка на устойчивостта на функционирането им. Заключение. Дисертацията отговаря на изискванията на член 12 от Закона за развитие на академичния състав в Република България, на член 27 от Правилника за прилагане на Закона за развитие на академичния състав в Република България, както и на изискванията на Техническия университет София. Считам, че темата на дисертационния труд е актуална, съдържанието е оригинално от научно приложена и приложена гледна точка. Има ясно формулиран управленски проблем. Проведено е научно изследване, по резултатите от което са направени обобщения
които представляват безспорни приноси. Считам, че професионалното направление на разработката е 3.7 администрация и управление, научната специалност и икономика и управление, като оценявам добрата подготвеност на дисертанта в посочената научна специалност. На основата на изложеното тук предлагам на уважаемите членове на научното жури да подкрепят вземането на решение за присъждане образователна научна степен доктор по научна специалност икономика и управление, по професионално управление 3.7 администрация и управление на магистър инженер Веселин Владимиров Ангелов, докторант на катедра икономика, индустриален инженеринг и менеджмент в Стопанския факултет на Техническия университет. Благодаря за вниманието. Благодаря, професор Палигоров, за рецензията. Сега ще премина към представянето и на следващата рецензия, която е от мен. Също в по-избит вариант ще я представя. Относно актуалността на разработения в дисертационния труд въпрос. Всъщност самото разработване и функциониране на пенсионни схеми в индустриалните предприятия е от значение в различни социално-икономически контексти, както за работодателите, така и за служителите. И смятам, че всичко това е провокирало интереса на докторант Веселин Ангелов да направи по-задълбочено изследване на самата проблематика, като представя разработване на конкретни инструменти, които да помогнат индустриалните предприятия в процеса на внедряването на пенсионни продукти за техните служители. И в тази връзка смятам наистина, че актуалността на разработения в дисертационния труд въпрос е безспорна в научно-приложено отношение. По отношение на степента на познаване състоянието на проблема, в структурно отношение дисертационният труд съдържа всички необходими части, които са балансирани по обем и са с необходимото съдържание. Дори в практическата си част изследванията са от сериозна задълбоченост на изследване. Във връзка с съответствието на избраната методика на изследване с поставената цел и задачи в дисертационния труд, вече докторанта представи методите на изследване, няма смисъл да ги повтарям отново. Бих казала, че целта и задачите на самото изследване са формулирани и аргументирани доста ясно и точно. Налице е съответствие между поставената цел и задачи и текста на научното изследване. По отношение на кратката аналитична характеристика на естеството и оценка на достоверността на материала, върху който се градат приносите, направено е, както видяхме, експериментално изследване на приложимостта на методическия подход за създаване на пенсионен фонд в Националната електрическа компания. Трудът, който е положил авторът, с убеденост мога да кажа, че е лично негово творчество и практическо дело. Лично съм била съпричастна с труда му. Внимателното ми запознаване с целият материал показва, че инженер Ангелов е с много добри научни и практически познания. По отношение на научните и научно-приложни приноси, също ще следвам примера на професор Палигоров. Няма да ги изчитам, тъй като те вече бяха представени доста подробно от докторанта. По-скоро бих казала, че смятам, че така систематизирани приносите са лично дело на докторанта Веселин Ангелов и те имат пряко отношение към изследвания проблем относно задълбоченото анализиране за интегриране на пенсионен фонд в индустриално предприятие. Приносите имат научно-приложен и приложен характер и са от такова естество, че освен теоретичната им полезност могат да се използват и в практиката. Освен изложените приносни моменти, може да се подчертае тяхната практическа приложимост в конкретни индустриални предприятия. Резултатите от изследването в дисертационния труд могат да намерят приложимост в неограничен брой различни търговски дружества, публични и държавни предприятия.
По отношение на преценка на публикациите, също няма смисъл да повтарям вече казаното. Приемам публикациите, представени са в подходящи за разглежданата тематика научни форми, което показва, че изследването е достигнало до голям брой научни среди и е получило своята популярност. За използване на резултатите от дисертационния труд в научната и социалната практика мога да споделя, че извършеното симулационно апробиране на разработената методика доказва практическата значимост за създаване и функциониране на пенсионен фонд в индустриалното предприятие. Получените резултати при изпълнението на поставените задачи потвърждават приложимостта и могат да спомогнат за бъдеща успешна реализация в съответствие с нормативните промени, свързани с пенсионната реформа в страната. Мнения и препоръки. Дисертационният труд е добре структуриран, съдържанието на главите кореспондират с темата на разработката, налице са добре обосновани и аргументирани изводи и заключения. Също бих задала един въпрос към докторанта във връзка с точка 5 от глава 3.7 на изводите от експерименталното приложение на методическия подход за създаване на пенсионен фонд в НЕК ЕАД. Не става ясно какви препоръки докторантът би направил, за да се мотивират служителите и работодателите да инвестират средства в пенсионен фонд, създаден в индустриалното предприятие. Като заключение бих казала, че с убеденост мога да потвърдя, че дисертационният труд отговаря на изискванията на Закона за развитие на академичния състав в Република България, Правилника за неговото прилагане и Правилника на Техническия университет София. Давам своята положителна оценка на разработения дисертационен труд и считам за основателно да предложа на уважаемите членове на научното жури да присъдят на Веселин Владимиров Ангелов образователната и научна степен доктор от област 3 социални, стопански и правни науки, професионално направление 3.7 администрация и управление и научна специалност икономика и управление. Благодаря. Сега, колеги, преминаваме към представяне на становищата. Аз давам думата на професор Николай Карев. Заповядайте. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми членове на научното жури, уважаеми гости, и аз ще представя моето становище върху дисертационния труд за придобиване на образователната научна степен доктор. Автора знаем кой е, знаем коя е темата. Точките, в които съм разработил становището, включват първо актуалност на темата. Според мен направеното проучване показва, че от една страна през последните години все повече европейски страни приемат промени в законодателствата си, с които задължават работодателите да инвестират в пенсионни фондове за своите служители. От друга страна, няма разработени конкретни модели, които да се използват от предприятията в процеса на разработване и въвеждане и на функциониране на пенсионни продукти за техните служители. Според мен, търсенето и предлагането на решение на тези проблеми определят актуалността на дисертационния труд. Втората точка, по която съм разработил становището, това е степен на познаване на състоянието на проблема. Уточнихме източници, какви е използвал. Аз мога да пообщя, че на база на извършения обзор, където е направен анализ на състоянието и проблемите в изследваната област и са получени проблемите в законодателството на страните с традиции, прилагането на пенсионни схеми в индустриалните предприятия, може да се направи извода, че Веселин Ангелов е запознат с научните разработки и нормативните уредби в областта, която изследва. Друга точка, върху която е изготвено становището, това е съответствие на избраната методика на изследване с поставените цели и задачи. Трябва да уточним, че използваната методика за ситуационен анализ има пряка връзка с определението на основните параметри, даващи информация за
готовността на предприятията да разработят и внедрят доброволни пенсионни фондове и тя спомага за постигане на целта и решаването на поставените задачи в дисертационния труд, както и за формулиране на приносите в него. Стигнахме, разбира се, защото има приноси и към научните и научно-приложните приноси. Приемам, че първите 4 от посочените приноси могат да се класифицират като научно-приложни, а останалите 4 като приложни. По своя характер, според мен, посочените приноси могат да бъдат определени като обогатяване и конкретизиране на съществуващите теоретични разработки в изследваната област и приложение, на тези разработки в практиката с формулирани изводи и препоръки. Относно преценката на публикациите, уточнихме колко са, кои са в авторство и така нататък. Аз мога да обобщя, че публикациите отразяват основни части от съдържанието на дисертационния труд и постигнатите резултати по време на неговото разработване. Мнения, препоръки и бележки. Нямам съществени критични бележки към разработения дисертационен труд. Отбелязал съм, че той се отличава с последователност и логичност при изследване на разглеждане на проблема. В структурно отношение съм посочил, че някои точки, като например B4, се характеризират с краткост на изложението. Според мен би било добре в такива случаи да се потърси възможността да бъдат включени в състава на други логически свързани точки или подточки. Това, разбира се, е препоръка, която авторът би могъл да вземе предвид при следващите си разработки. И заключението. Дисертационният труд и неговите приноси показват, че докторантът притежава теоретичните знания по специалността и способността да провежда самостоятелно научни изследвания. Читам, че той отговаря на всички изисквания на Закона за развитие на академичния състав в Република България и правилниците, както към закона, така и този, който е към Техническият университет. Това ми позволява с пълна убеденост да дам положителна оценка на дисертационния труд и да предложа на почитаемото научно жури да присъди образователната и научна степен доктор на инженер Веселин Ангелов по професионално направление в ИСТЕНЕЛ, администрация и управление, научна специалност, икономика и управление. Благодаря. Благодаря на професор Карев. Сега давам думата на доцент Бояна Трифонова. Заповядайте. Уважаема госпожо председател, членове на научното жури, уважаеми гости, първо искам да поздравя магистър инженер Веселин Ангелов за темата. Наистина актуална е това, което предлага в тази разработка, което аз искам да обърна внимание на него, е, че е възможно наистина да доведе до разработване на един практически приложим модел на инвестиционна стратегия за устойчиво и отговорно инвестиране в пенсионни фондове. Така, с това всички резултати, които са посочени там, имат практическа приложимост. Относно степента на познаване на състоянието на проблема, това, което мога да кажа е, че авторът е навлязал достатъчно в изследваната проблематика и творчески интерпретира литературния материал. От гледна точка на избраната методика, той е избрал един правилен подход, който прави крайните резултати от разработката реално приложими и теоретично, методологично значими. Съставните части на изследването са взаимно свързани, поставените цели задачи са в пълна степен са постигнати. Относно неговите приноси, приемам всички приноси, за които той претендира. Приемам също така, че разработеният дисертационен труд съдържа достатъчно наброй значимост приноси и те са в голяма степен дело на докторанта. Публикациите, които е представил докторанта, са напълно достатъчни, отразяват достатъчно степен основните теоретични постановки, новите приносни моменти и получените резултати. Препоръчвам единствено на автора да продължи своите изследвания в тази интересна, актуална и значима област. В заключение, това, което искам да обърна внимание, че има завършеност, една научна разработка с научна и практическа приложимост и тя отговаря на изискванията на всички закони за присъждане на образователната и научна степен доктор. Окончателното ми становище е положително.
Предлагам на уважаемите членове на научното жури магистър инженер Веселин Владимиров Ангелов да се присъди образователната и научна степен доктор по професионално направление 3.7 администрация и управление, научна специалност икономика и управление. Благодаря. Благодаря, доцент Трифонова, и остана да дам думата и на доцент Павел Галинов за неговото становище. Заповядайте. Професор Ангелова, уважаеми членове на журито, уважаеми гости, тъй като всички представиха своите рецензии и становища, аз съм улеснен в това отношение и ще разрешите да не извършим излишни повторения. Моето становище е структурирано в реда, в който се изисква актуалност, степен на познаване, съответствие на избраната методика, научни и научно-приложни приноси, преценка на публикациите, мнения, препоръки и заключения. В реда на така посочените точки, в отношение на актуалността мога да кажа, че това, което намирам за характерно в дисертационния труд е това, че това е насочен към преодоляване на липсата на универсални инструменти за анализ на отделното индустриално предприятие, които засягат пенсионните фондове. И това, което съм опитал да направи дисертанта, е именно да предложи от една или друга форма такъв инструментариум. В отношение на степента на познаване, действително са изследвани над 109 източника с доста аргументация, богата библиография. Съответно, проучени и представени са и редица нормативни актове, доклади и информация от международни институции, статистика. Така че той предлага доста широка и хвърляща първоначалната цел и задачи статистика, панорама на вижданията за пенсионните фондове, не само в Европа, но и в Съединените американски щати, на отделни икономически школи и изследователи, което се доказва и богатството на тази дисертационна разработка. Също така мога да кажа, че дисертантът в съответствие с избраната методика е сумел, въпреки ограничеността за приложимост в индустриалното предприятие, да проследи на практика и да апробира предложените в дисертацията модели в избрано българско предприятие на ЕАД, като се отчитат стратегическите предизвикателства при въвеждане на пенсионните системи с регулацията на ESG системите. Няма да повтарям научните приложни приноси, тъй като те бяха изчерпателно предложени, както и съгласен с тяхната формулировка, както между прочим са видели от всички членове на комисията. Така че минавам към преценката на публикациите в дисертационния труд. Бяха посочени 3 такива. Те са добили популярност в различни форуми и конференции. Моите мнения и препоръки именно са в тази връзка. Да може дисертанта да активизира още повече своята публикационна дейност. Даже надявам се, че няма да се смята като скрита реклама да кажа, че от този месец в същата зала има един форум "Човекът мярка за всички неща", който е юбилеен 10 годишен, вече става международен, с чуждестранно участие, тъй като въпросите, които засяга, са свързани вече и с устойчивостта. Миналата седмица мина такъв форум на лесотехническа направление устойчиво развитие, който също така може да се направи
участие, както и на Стопанския факултет предстоят юли месец 2 конференции. Така че ето една възможност, която подсказва къде може да се получи тази допълнителна реализация. И в заключение разрешете ми да си позволя така убедително да препоръчам уважаемите членове на научното жури да вземат решение за присъждането на инженер Веселин Владимиров Ангелов, научната и образователна степен доктор. Благодаря и на доцент Малинов. Както се убедихте, всички рецензии и становища са положителни. Преди да дам думата обаче на докторанта да отговори на въпроси, на забележки на журито, бих искала, тъй като има точка в дневния ред, която е свързана с наличието или липсата на плагиатство, ако сте открили в дисертационния труд или в някои от публикациите. Сега ще дам поделно думата. Професор Палигоров, вашето мнение? Нямам открито плагиатство. Аз съм го написал в процеса. Благодаря. Професор Карев? Също нямам открито плагиатство. Благодаря. Доцент Трифонова? Аз също нямам плагиатство. Благодаря. Доцент Малинов? Нямам и аз плагиатство, внимателно се получим неща. Благодаря. Аз също не съм забелязала да има наличие на плагиатство в тези трудове. Така, сега давам думата на ще ли да кажа доктор Ангелов? Минути ви дадат, така че заповядайте. Аз първо искам да ви благодаря за рецензията и за внимателния прочит на материала и за обратната връзка, която ми дадахте. Наистина е ценна. Със сигурност ще продължа развитието си и разгръщането на темата за пенсионни фондове. Наистина смятам, че тя е много актуална и ще става все по-актуална за бъдеще. Един от въпросите беше за предизвикателствата на тема устойчиво развитие и ESG. Със сигурност пенсионните фондове са изправени през сериозни предизвикателства. И от следващата година ще станат още по-сериозни, тъй като регулацията ще се затегне на тема устойчиво развитие, така че това ще бъде една от основните цели. Другата са демографските проблеми, така че там също трябва да се задълбочат анализите и работата, тъй като статистиката не се променя, не може да се обърне тренда на застаряване, така че трябва мащабни и то скорошни реформи, защото всяка една пропусната година ще ни затрудни за бъдеще, не може да се компенсира. Акумулирането на средства, натрупването на доходност за достигане на една адекватна пенсия зависи от времето. Фактора време е основен. Така че колкото по-рано се започне работа и анализ на тези обстоятелства, толкова по-добре. Друго предизвикателство със сигурност, което трябва да се наблегне, е политическата обстановка. Виждаме какво се случва по света. Много двуполюсни стават хората в световен мащаб, и в Щатите, и в Европа, така че това рязко полюсно поведение няма да благоприятства икономиките, така че това също ще бъде едно от предизвикателствата за в бъдеще. И общо взето това формулира основните фактори и със сигурност мащабната работа на държавите ще имат основна роля. Трябва данъчните облекчения да се работят, да се променят, за да може така да се стимулира ударно такъв тип инвестиционна схема за късните или златните години на населението. Относно втория въпрос, как може да се подобри. Надявам се, с това всъщност отговорих на въпроса. Да, не попитах. Изчерпахме го. Добре. Относно другия въпрос, който как може да се подобри самата атмосфера, познанията за пенсионни фондове в индустриалното предприятие. Със сигурност аз засегнах темата до някъде в презентацията. Комуникация основното. Основният проблем в България и в Европа дори считаме финансовата грамотност, която се дължи на ниската и малката комуникация, която трябва да става на държавно ниво, да има такава политика и вътрешно фирмено ниво. Т.е. самите компании, корпорации да популяризират системите,
за инвестиране алтернативно, за данъчни облекчения, за грижа за късните години. Втория съществен фактор, аз го отбелязах и преди, той ще е предизвикателство, са данъчните облекчения. Така че трябва да се говори какви са данъчните облекчения, да се анализира, защото ползите, аз го показах и в пример всъщност. Много малко хора знаят, че 10% има автоматична печалба в кавички, инвестирайки, те спестяват от данъци тия пари. А в същото време тези пари пак при тях се връщат, не ги плащаме за някой друг. Така че пак е темата тук за комуникиране и извеждане на примери. Другото нещо са редицата регулации със сигурност, които подлежат, които ще ударят фирмите и малко или много отново тук е фактора наистина за държавна политика и стимулиране на такъв тип схеми. Вижда се успеха в Германия, Франция и Великобритания, така че трябва да се черпат от добрите практики и да се прилагат пилотно и тестово навсякъде. Това е в... Благодаря. Работим ли? Да. Колегите да ви попитам, имате ли още някакви въпроси към докторанта? Нямате. Обръщам се към гостите, ако също имат въпроси към него, тъй като защитата е публична, може да се задават въпроси и от публиката. Ще му спестите. Добре. Те после ще му зададат, да. Така, след като няма други въпроси, ще дам поименно думата на членовете на журито да си кажат тяхната оценка. Професор Палигоров. Утвърждавам положителна оценка. Благодаря. Професор Карев. Утвърждавам положителна оценка. Благодаря. Доцент Трифонова. Утвърждавам положителна оценка. Благодаря. Доцент Балинов. Утвърждавам положителна оценка. Благодаря. Аз също давам своята положителна оценка на разработения дисертационен труд и считам да зачета последни думи. След обобщение на проведеното явно гласуване при резултат ДА 5, не 0, въздържали се 0, научното жури реши: дава положителна оценка на дисертационния труд, разработен от магистър-инженер Веселин Владимиров Ангелов, като му присъжда образователната и научна степен доктор по професионално направление 3.7 администрация и управление, научна специалност икономика и управление. Честито! Много благодаря! Изключително съм благодарен професор Ангелова, професор Палигоров, професор Карев, доцент Трифонова и доцент Балинов. Наистина радостен съм, че съумях, че ви е харесал труда и наистина се надявам, че ще продължим съвместната си работа и научна дейност заедно с вас. Много изключително благодаря професор Ангелова за цялостното съдействие, за реализацията, за завършването в цялостен вид на дисертацията. Наистина без вас нямаше да успея да се справя, така че благодаря. Благодаря. Закривам заседанието, колеги. Мерси. Всичко най-хубаво. Честито наистина, жив и здрава. Ви благодаря. Почерпка съм предвидил. Добре, ще видим какво ще каже професор Ангелова сега. Тя ще каже. Дайте, ще се радвам. Много благодаря. Много се радвам също. Айде да си направим балиня. Много ви благодаря. Честито. Благодаря. Успехи много. Благодаря. Докторе? Много благодаря. Тук ли, ако искате някой да ни снима всички, или? Да, и всички. Да. Много сте високи. Трябва да ви хвана в кадър. Да. Види малко по-назад. Ще направя и с
портрет, където е добре. опцията, за да може малко така да Готови ли сме? Добре. Кажи на малко ми трябваше да... Да, сега ще им кажа. Да. Айде да раздаваме. Айде, давайте, грабвайте. Честито. Мерси, Танче. Много успешен. Мерси. Мерси. Благодаря ти. Заповядайте. Добре. Хайде, ти трябва да се вземеш за здраве. Да, и аз ще си взема. Ето така да раздавам. То е малко, то е лекичко. Това е малко. Заповядайте. Няма, ще се оправи. Няма много да Всички ли има? На здраве. Благодаря ви. На добър час. Хоп, заповядайте. На здраве. На здраве. Всичко най-успехи. На здраве. Заповядайте. На здраве от мен. На здраве. Живи и здрави. Здравей, доктор. Всички ли имате? Айде. Няма звън, ама да ти е жив и здрав. Айде. Хоп. Така ще кажеш сега след Моля, аз съм го правил това за ДПФ-то. Моля.